Чрез молитвите на Света Богородица и на всички светии, които тегат на Тебе са благоугодили. Още се молим за благочестивите и православни християни, още се молим за
Святейшия наш Отец Леофит, митрополит Софийски, патриарх Български и за блажения Даниил, патриарх Румънски и за просвещения епископ Оледар Болграчишки, за нашите братя, свещеници, свещени монаси, свещенодиакони монаси и за цялото наше братство Христа. Още се молим за блажените незабравими създатели на този свят храм, православните погребани по-почетно тук и навсякъде и за всички по-рано починали наши отци и братя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение, освобождаване греховете на Божиите раби, всички богочестиви и православни християни, които живеят и пребивават едно в този град, настоятелите и братята на този свят храм. Още се молим за дарителите и добротворците в този свят и всечестен храм, трудещите се, пеещите и присъстващите, които очакват от Тебе велика и богата милост. Вечерна жертва, удостойни и нощното време без порок да мине, неизкушени от зли неща, избави ни от всякакво смущение и боязливост, която дявола ни идва, дарувай на душите ни умиление и на помислите ни загриженост за изпитанието, което ще бъде на Твоя страшен и праведен съд. Прикови нашата плът към страха пред Тебе и омъртви нашите членове, които са земни, да и присъдната тишина да просияем чрез съзерцаване на Твоите съдби. Премахни от нас всяко неприлично мечтание и вредно пожелание. Издигни ни във време на молитва, укрепени във вярата и преуспяващи в Твоите заповеди. Защити и спаси, помилвай и запази ни Божествата благодат. Като помилим заедно с всички свети и председата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един друго и целият си живот на Христа Бога да отдаде. Dumnezeule cel mare și preanalt, care singur ai nemurire și locuiești în lumina cea neapropiată, Cel ce ai făcut toată făptura cu înțelepciune, Cel ce ai despărțit lumina de întuneric și ai pus soarele spre stăpânirea zilei, iar luna și stele spre stăpânirea nopții, Cel ce ne-ai împrenicit pe noi păcătoșii, ca și în ziua de astăzi să întâmpinăm fața Ta,
într-o mărturisire și să-ți aduce în slujbă de seară. Însuți, iubitorule de oameni, Doamne, îndreptează rugăciunea noastră ca o tămâie înaintea Ta și o primește ca pe o mireasmă cu bun miros și ne dă nouă în această seară de acum și noaptea ce vine cu pace. Înarmează-ne cu armele luminii, izbăvește pe noi de frica de noapte și de tot lucrul ce se petrece în întuneric și ne dăruiește nouă somnul ce ne l-ai dat spre odihna pentru neputința noastră, ferii de toată nălucirea diavolească. Așa stăpâneau tuturor dătătorile de bunătăți, vene ca și naște vânturile noastre, umilindu-ne, să pomenim și noaptea prea sfânt numele Tău și cu gândirea la poruncile Tale, fie luminați, să ne scurăm cu bucurie duhovnicească spre a lăuda bunătatea Ta și să aducem milostivirii Tale cereri și rugăciuni pentru rugăciunile noastre și al întregului Tău popor drept credincios, pe care pentru rugăciunile preasfinte născătoare de Dumnezeu, cu milă îl cercetează. Pentru că Tu ești intrarea și viața și odin, Hristoase Dumnezeu nostru și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Свещава се и се благославя тази орехова шума, символ на слизането на огнените езици върху светите апостоли в деня Петдесатница, чрез поръсването с тази свещена вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Да изпълним вечерната си молитва към Господа. Защити, спаси, помилуй и запази ни Боже с Твоята благодат. Цялата вечер да бъде съвършена, свята, мирна и безгрешна, Господа да проси. Ангел, на милосерден наставник, пазител на душите и делата ни, от Господа да проси. Прощение и освобождаване от греховете и прегрешенията ни, от Господа да проси. Доброто и полезното за душите ни и мир за света, от Господа да проси. Останалото време от живота ни в мир и покаяние, от Господа да проси. Християнски, безболестен, непослабен, ние свършихте живота ни и доброволно Бог през страшното Христово съдилище да проси. Да го молим заедно с всички свети и през светата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си николи и целия си живот, на Христа Бога да отдаде. На всички
Господа. Очима и спасение Твое, жизнь готова пред лицем всех людей, свет по откровения языков и славу людей Твоих Израиля.